Здравейте хора, аз съм Чериф БГ, тук с мене. Да, и днес играя на Робомач, обаче няма да ви показвам как игра. Искам да ви покажа нещо. Имам две кутии фрита. Това е синьото и тези лилавите. Сега да видим оранжевото. И вижте какво ми се падна. Да, и още една кутия имам. Така, отваряме. Ето имам. Ето, първо тея. Сега лилавите. И сега оранжевата. И ето, ако искате да играете, да, ако искате да играете, пишете Кизи, има една снимка на един робот с меч. Играйте, тук може да се биете с роботи, тук можете да се биете с хора. Ето е и това батл срещу произволни. А пък това тук е за чата. Тук ако някой напише 1 в 1, например е това 2 в 1, например е тук 1 в 1, 2 в 2 и така, пишете му тук. Тук може да си избирате, тук си слагате на роботите. На мен третия робот не ми е направен. Чакайте да зареди и ще ви покажа. Що? Чакайте, ще презареда страницата. Той силен ли е? Ето. Тук можете в чата. Тук това е да си слагате и роботи. Ето. Това ми е моят първи робот. Чакайте малко. Не. Да. Ето ми го втория. Браво. Ми го и третия. Тук на това можете да апгрейдвате, т.е. ето вижте. Например, ето вижте, когато са ви много неща, тук ви се показват. Чакайте. Ето, това е моят дрон, така. И тук, например, с това, ето, мога да ги смесвам.
Ето. Така, апгрейд и гледайте сега. Ето вижте 3. Тук това ви са... Така. Тук това е шопа. Можеш ти да си избирате. Например, ето вижте. Ето това микс. И купувате. И тук има кутии. Тук можете да си купувате други. Ето бонус има даже. Какъв? Ма той не е кой знае какъв. Тук нали ви показах кутиите. Тук можете да си вземете премиум. Тук можете да си вземете кетова. Тук това е за такива. Ето. С кутии. Тук ви показах какви можете да спечелите. Например, дроновете. Можете да спечелите ето този, например, от някой от тези трите. Тук това можете да си избирате клан. Можете да създадете. Аз не знам в кой да влезна. Ай в ето. Така. А тук е профила ви. Например, подаръци. Ето. Тук можете да пращате. Чакайте. И тук си има различия. Това са какви ачименти имат, т.е. постижения. Окей, а тук са синглплеер. И така, хора, това ще е край на епизода. Аз бях Черри по БГ. Тук с мен беше... Да, не забравяйте да се абонирате, ако сте нови. За този епизод това ще е всичко. Очаквам ви в другия епизод и чао!